Европейският път на България, общите ценности и възможностите за развитие на младите хора в европейското икономическо, културно, образователно и политическо пространство. Върху тези основни теми поставих акцент участниците в дискусията «Нашата Европа», инициирана от областният управител професор Добромир Добрев. По време на форума ученици споделиха впечатления от посещението си в Европарламента и откроиха важни за тях политики. На първо място всички от нашата група имаха възможност да говорят в парламента и това просто е наистина едно невероятно преживяване, което ни отваря много врати и буквално ни показва пътя, по който ние може да следваме. Научихме много неща за самата структура на Европейския съюз, за Европейския парламент. Ние като млади хора все повече и повече разбираме за нашите действия върху околната среда. И това е нашата най-важна тема. Ние трябва да защитим нея, защото това е нашата природа. Това е нашия бъдещ свят. Дори нашите деца ще трябва да живеят тук и техните внуци. И е важно да я опазим. Областният управител професор Добромир Добрев и председателят на Шуменски общински съвет Асия Спарухова поздравиха младежите и ги увериха, че тяхната гражданска активност е гаранта за бъдеща стабилна и просперираща Европа.